моите деца. Да, мамо. О, малко, да, мамо. О, малкото момченце. Да, мило. О, миличкото. Миличкото, да. Миличкото. Да, милото. Да, мамо. Ще се обесиш по лед. Мишленце. Да, мамо. О, миличкото. Пепчовци. Кажи, мамо. Я да видим къде са другите. Я да виждаме. Къде си ти, бе, Мишко? А къде е мама? А майката къде е? В гаража. А, в гаража. Тя умна, щом беше прида на всяка. Какво, мамо, правиш ти? Ой, Боже. Какво, мамо, правиш? Ох, миличкия ми. Ох, миличкия ми той. Да, мамо. Ето е мама в гаража. В гаража и може да излезе само от слънце. Ох. Да, мамо. А, ето е мама.